А днес ще ви споделя какво съдържа мастер-класа, който създадох. Исках да е наистина курс, който да е практичен и когато човек си го вземе, да има конкретни насоки, които да следва и да получи резултати. Така стигнах до няколко въпроса. От какво има нужда един човек, когато създава своята визия за бранда, така че да бъде разпознаваема и да изглежда професионално? Първото нещо, което е нужно на един човек, е да избере подходящите цветове и шрифтове, да ги съобрази с това какво излъчване иска да има неговия бранд и да бъдат наистина избрани по начин, по който да пресъздават емоцията на неговия стил. В единият модул говоря за цветовете, за психологията на цветовете и това как да ги подбираме правилно. Следващото нещо, което е необходимо, е да избереш правилно шрифтовете и важно също как да комбинираш шрифтовете, така че да говорят по правилния начин. В един от модулите обяснявам как се комбинират шрифтове, какви съчетания можем да правиме, какви е подходящо да изберем според това какво искаме да пресъздадем като емоция, защото шрифтовете говорят вместо нас. Един от бонусите, които ще има, са готови комбинации на шрифтове на български, които може да ползвате веднага. След като вече имаме избрани цветове и шрифтове, идва любимата ми част. Как да направим една цялостна визия на бранд? Какви елементи да избереме? Как можем да имаме акценти в дизайните? Така че да бъде оригинално и да пресъздава истинска идентичност на човека. Избираме икони, елементи и други детайли, с които брандът се движи в дизайна и наистина става автентичен. Не на последно място в този мастер-клас давам и конкретни насоки как да използваме дизайните по умен начин, така че да пестиме време и да не прекарваме часове в създаването в Canva. Така че следи за следващите ми видеа, в които ще обява кога ще бъде отворен мастер-класа Дизайн, който продава.